Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, to say the words to remember. Now we're here to take control. Over your soul, we come to take back everything and lose it all. Сегодня как будто Виктор Васильев в Бабунске, след това се възползва. Бавно, но добро подаване към Виктор Василев. Той търси Юлиан Енов. Веднага се сено за мъртвите. Виктор Василев. It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body, over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms. Feel it in your legs. Feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go. Just let your body go. Кой ще ги вкара? Виктор Василев. Много се постара Джоната да играе. Това да енергизира това решение. Виктор Василев. Много добра техника и скорост от Виктор Василев. Аз не надо закрит. Успява добре да загърби Карл Дота. Аз стигна с Виктор Диомов. Нарушение на крилото. Виктор Василев. Тръгна да се надиграва с Мионио Кучетъфа по скорото. Той 22 годишния Виктор Василев продължава той да задържа. Василев. Прекрасна игра на Василев. Нарушение на Томас Лам. Томас Лам и сега Юлиан Ненов. Отличен пас на Юлиан Ненов. Виктор Василев. Пък показател на Юлиан Василев. Нищо не редно, но потомката на вратата, после Вратса победа. Василев. Влиза навътре Виктор Василев, Виктор Василев.